Тези месеци 3 за вакансия лятна, с учебните дни ще се смеят, но и тази година за нас е загадка, какво да направим през нея. Защо не? Да полетим фараон, да надвием на кула, да качим върха, да видим и нещо, което го няма, да къпем маймуна в вана. От как се кара сърф, физика, Франкенщайн зели ума. Ето го! Средки видове, боя за градове, се срани с темпо лудяла. Възможности, стана ясно, не липсват, уроци чак есента. Хайде, Пери! Бе няма скука с финия си път, когато те са с нас. Бе няма скука с финия си път, когато те са с нас. Финиас и Фърб. Мамо, Финиас и Фърб влязох в